Айде! Ай! Ева! О! Да. Колко? 70? Голяма. Човек, докато говоря с теб хванах. Мале. Тилото си, човек, огромна. Айде. Само гледай някъде да не закачиш. Рай за щупите в момента. Рай, не е ми рай. Започвам аз на фишчето. Ето тук много хубаво между за костури, виждаш? Ето къде сме в момента. Да. И да фърляме оттам, да фърляме тук нещо такова. Ние там, где се закочваме на водоравто отгоре да стане. Тук доста голяма дупка чиста между другото. Да. Те тук е штуки на силикон, да знаеш. Айде! Топалка! Ога! Първа бучка. Ще пускам котвичка. Ай! Ева! Много голям човек. Голяма костура. Да. Штука. Не, голям костур е, браво. Те от хубавите. Бая добър костур, човек. Аха. Мой? Голямо. Штука. Бая голяма штука, човек. Да. Охо, с микрогеймера, браво. Хубава. Мамо. На ръбчето. Айде. Хванах я. Лекъв костур, бе. Да, бе, на блесната. Бебешорце. Ох, лека дебили. Костурчето. Изпусни, бе. Какво направи ти, бе? Да напада толкова голям фиш ли, бе?
Какво направи ти, бе, човек? Верно ли, бе? Какво стана, човек? Ти ме разсипа, бе, човек. Вие как го надупчи, брат? Сега кога ни ми скъса? Колко му? Захапвам в половината, в дата си, брат. Сефтенцето, браво. Сефтенцето. Сефтето на сефтетата. Сефтето на сефтето. Гледай, какво ми го направи. Гледай как го щипна, бе. Аха. Така са нашил, брат. Малко откачим, бе. Няма откачане. Скъса ли го мъгля? Веднага го скъса. Фише ли? Да, бе. Тук долу. Николко ти, бе. Ужас. Ще работи още. Голяма. О, бая голям костур, бе. Моля! Моля! Уху! Той е по-голям от първия. Да. Гледай, гледай. Буцан. Айде. Кяу. Ама, Пепи! О, баси крокодила, човек. Голяма е. Хубава штука. О, баси рибата. Мале! Оу! Мале! Мале, мале, мале! Оу! Тилото си, човек, огромна. Оу! Оу! Мали! Пие ли вода, мъжца? Оу, с клатушката, човек, вътре в устата е цялата. Айде вътре, браво! Уху! Опа, опа, ще избяга от кепа. Аз съм чекал са, бе. Не, нищо. Не, бе. Ете, бе. Браво. Браво, бе. Бая брутален кеп ще стане, човек. До дупка само светка прави. Тия вода. Завест ли? Йооо. Къде му удари, човек беше го ревел така. Втори път ми се откачи на мен. Чая соем. Браво, бе. Сефтето. С него ли, бе? Аз слагам тайно оръжие. Сега ще я фащам и аз. 100 СП. Тук е.
Pointer 100 SP. Няма два пъти на силикона му удари и се фаща. Дано сега да успея. А? О, да. Какво става днеска, бе? Пак пият двайците вода, бе. Добре, добре. Няма да се така шай. Поинтера голяма сила, човек. Че не ми скочи в очите сама. Опа. Хвана ли? Мойка, никак... О, тази ако знаеш как е ядена. О, нещо голямо ударил. Да. Още една на поинтерчето. Айде. И тази си беше добра. В паузичката. Бум! Първа риба с поинтера. И първо хвърляне днеска. Кое? Ау! Голяма! Голяма! Па голяма! Бах, този поинтер днеска ги разсипа, човек. Охо! Щаба хуа. Охо! Скоци емоции, ау! Върховна примамка. Няма скачаш. Чакай, ма. Опа. Браво. Отново поинтера. Ти лут ли си, бе, човек? Това воби да ги разсипа днеска и това пак хуа. Това е нереално. Ти лут си, човек. Още една на поинтера. Айде. Бах ти суспендера. От едно и също место, човек, всичките. Удари ми пак.
Етя. А? Човек, нямам празна проводка. 5 от 5. Скандално. Леле. Снима. То няма такъв ден, човек. Опа. Ето, поредната. Ау, браво. Колко? 70? Голяма е. Туш. Човек, докато говоря с теб я хванах. Голяма е та. Ти си ми накадем, да, хубава е. Екстра. Напомните, човек. Тя се хванала страни, даже се е нашила. Тя затова така. Екстра. Хубаво му е, добре. Айде, брат, снимка да видя. Айде.